Здравейте, мили приятели! Аз съм Радост и днес ще бъдем отново заедно. Започваме нов етап в канала Радост във вярата. Ще говорим за реални житейски теми. Болка и изцеление. За радостта, която идва от вярата в Бог. Ще се учиме как да комуникираме с Бог и всеки ден да му предаваме всичко, което ни тежи. Първата тема, първото послание е: има ли какво да простя на родителите си? Истината е, дори и най-добрите родители правят грешки. Никой не се ражда перфектен. Всички грешим. И ние, и родителите ни. Това е една от най-трудните теми, най-болезнените, тема, която докосва почти всеки човек. Има ли какво да простя на родителите си? Някои от нас са получавали любов, грижи и подкрепа. Други повече болка, критика, неразбиране или отсъствие. Но независимо какво сме преживели, всички носиме белези от нашите майки и бащи. И този въпрос, има ли какво да простя, не е просто теоретичен. То е личен, болезнен и в същото време ключов за нашата свобода. Истината е, че дори и най-добрите родители, отново казвам, правят грешки. Някои от нас са израснали без достатъчно внимание и обич. Други са чули повече критики, отколкото насърчения. Други са преживели контрол, насилие или дори изоставяне. Когато тези рани идват от родителите ни, хората, които най-много сме искали да ни разбират, да ни обичат, да ни защитават, болката е особено дълбока в нашата душа. Да си признаеме, приятели, това е първата стъпка към изцелението. Да признаеме, че има болка, че има рана. И да осъзнаеме, че прошката не означава, че одобряваме техните грешки. Не означава, че казваме няма значение. Не означава, че трябва да приемеме или задължително да сме в близки отношения. Прошката означава да освободиме себе си от оковите на болката. Прошката е процес. Тя е решение и личен избор. Да кажем, да, беше болезнено. Да, не беше справедливо, но аз избирам да не живея повече с тази рана. Не желая да изпитвам повече тази болка. Прошката не е заради другия човек. Тя е заради нас самите, заради мен, заради тебе, заради нашата свобода. И аз съм била наранена от моите родители. Имало е моменти, когато съм се чувствала маловажна, неразбрана, отхвърлена. Дълго време носих тази тежест. Много дълго. Баща ми беше алкохолик и умря от рак на ларингса. Това беше неговия избор. Аз като негова дъщеря посветих голяма част от моя живот да му помогна да поиска различен живот, без алкохол, цигари и скандали. Но уви, той не пожела. А дори и Бог не може да помогне на някой, който не иска сам да си помогне. Майка ми беше недоволна и изтощена, критикуваща и изискваща. Какво да й се случи повече, когато живее с един такъв човек, който я кара да се чувства винаги в несигурност, не знаеща какво ще й се случи след един час, според това колко пиян е той и в какво настроение ще бъде. И затова моята майка никога не се усмихваше. Може би и тя носи
нейните товари от нейното детство. И така един ден осъзнах, че колкото и да обвинявам миналото, няма да се промени. Но аз мога да го простя. И го направих, приятели. Баща ми вече беше починал. Една неделя, почиствайки с дома си, вече бях поела по пътя с Исус в началото на служението, радост във вярата. Аз започнах да плача. Така, без причина. Много силно. И да казвам: прощавам ти, татко, повтарях и плачех. Това е наистина свобода. Повярвайте ме. Освободих се от този тежък товар, който носих, и този гняв, който изпитвах към него, че ни е причинявал всичко това на мене, на майка ми, на сестра ми. Простих на баща ми и поисках прошка от душата му. Простиш ли, спираш да изпитваш болка и лоши чувства. Това е начинът да разбереш. Много хора ме питат как да разбера, че съм простил. Аз мисля, че простих, но не знам. Това е начинът. Спреше да изпитваш болка и негативни чувства към човека, на когото си простил, независимо от това, че всичко, което се е случило, но ти го приемаш, че е част от вашия път. Просто болката приключва. Но искам да знаете, че без Исус няма начин да се случи това. Трябва да поискаме от Него да вземе нашата непростителност и да ни научи как да простим. И тогава се случва лесно, бързо, в точния момент. Ако се мъчиме ние със собствени сили да го направим, може да ни отнеме животи. На майка ми всъщност осъзнах, че нямам какво да прощавам. Аз я обичам и я приемам такава каквато е и се моля на Бог да й даде благословение и осъзнаване да започне да изпитва радост от този си живот. Родителите ни са хора и те също носят своите травми. Те също са били деца, които някой не е обичал или е наранявал, или е критикувал. Така че трябва да се научиме да се обичаме и приемаме и да си прощаваме. Когато простим, ние прекъсваме веригата. Ние отказваме да предадем нататък болката и позволяваме на Бог да запълни празнотата с божествен заряд. И така, мили мои приятели, първото нещо, което трябва да направите, е да признаете раната си сега и да не я отричате, да не я опаковате в целофан и да я набутвате някъде в дълбоко кюше, в което да казвате, че я няма и че сте простили, а всъщност всичко във вас да бушува. Следващото нещо, което трябва да направите, е да я назовете тази рана пред Бог и да кажете: Боже, боли ме, че мама постъпи така. Избройте нещата, които ви се изявяват в този момент. Че тати постъпи така. Пак нещата, които ви се изявяват в този момент. Да помолиме Святия Дух да ви изяви всички неща, които трябва да простите. Следващото нещо, което трябва да направите, е наистина да вземете решението да простите, да поискате от Бог да ви научи как да го направите. Дори и да е трудно, прошката започва с личен избор, а не с чувство. С личен избор и с молба: Боже, покажи ми как. И отново повтарям: Боже, вземи моята непростителност и ми покажи как да простя на мама, как да простя на тати. Следващото нещо трябва да се каже на глас и сега: аз избирам да простя на майка ми и на баща ми, независимо от това, че в определени моменти от моя живот те не постъпиха по правилния начин, по който аз очаквах от тях. И може да изброите неща, които са били тежки в определени моменти от вашия живот. И след това оставаме на Бог да бъде Бог и да свали тежестта и да ни даде мир.
Когато сме поискали помощ от Него, Той вече се е задействал и нещата се случват. Прошката към родителите ни е една от най-трудните крачки в живота ни, но тя е най-освобождаваща и за нас, и за нашите деца, и за техните деца, и така поколения напред. Затова те каня сега, ако Бог те е докоснал през това послание, помисли, имаш ли какво да простиш на твоите родители? Ако да, знай, че не си сам. Исус е с тебе. Той може да ти даде силата, която ти липсва. И сега се моля за всеки, който слуша. Боже, моля те за всеки, който слуша сега това послание и носи рани от своите родители. Дай му сила да прости. Изцели болката му, напълни го с мир и любов. Ако това послание докосна сърцето ти, абонирай се за канала Радост във вярата и сподели видеото, за да достигне до други ранени души. Остави коментар. Имам ли какво да простя на мама и на татко? И нека този разговор бъде началото на освобождението ти. Бъдете изцелени, бъдете освободени, бъдете напълно възстановени в името на Исус според вярата си сега. Амин. Обичам ви, приятели, аз съм Радост. До скоро!